Днес искам да ви разкажа за две от най-красивите коледни книги, които съм виждала. Те са на издателство Ракета. Уинстън и коледното писмо. И Уинстън се прибира за Коледа. Какво прави книгата за Уинстън толкова специална? Това е книга Адвент календар. На първата страница може да напишете на кого принадлежи тази книга. Как се чете? По една глава всеки ден от 1 до 24 декември. Има малки марки и пощенско клеймо, което указва денят, на който трябва да прочетете съответната глава. След всяка глава има коледна задача, с която да запълним времето до Коледа с вълшебни моменти. Двете книги за Уинстън са структурирани по един и същи начин. А каква е разликата между тях? Сега ще ви разкажа. В първата книга, Уинстън и коледното писмо, малкият Уинстън все още е една срамежлива мишка, без самочувствие, без дом, страхлив, измръзнал и опитващ се да помогне на дядо Коледа. Във втората книга Уинстън вече е набрал доста самочувствие и помага на дядо Коледа, но пътешествайки из Европа. Книгата отново е илюстрирана впечатляващо. И нейните истории ще запленят всяко дете между 6 и 10 години. Всяка глава е дълга около 3-4 страници. Задача. Така са структурирани и двете книги за Уинстън. Ако това книжно ревю ви е помогнало да направите избор или да разберете дали книгите за Уинстън са подходящи за вас и за вашето дете, последвайте канала ни в YouTube, в TikTok, Instagram или Facebook, където редовно качваме полезно съдържание, свързано с книгите на издателство Ракета.